Здравейте, аз съм Шарл Хекс и както виждате, днес играме с самоубийствения дебелак и дап. Продължаваме нататък с 13-то ниво. Имаше му токарче, да видим. Имаме нещо като преса, мотокарчето. Така. Тук защо не мога скача обаче? Блокче. Там нищо и там блокче. Така. Да видим. Ще трябва да съм убия на това, може би. Вдигай. Така. А, what the fuck? Оу, фейл. Оу, фейл. Чакай малко. Сирис ли? А, добре. Ужас. Давай, падай, падай. Надолу. Пляс. Може би ще трябва да си направя път догоре и затова ми е бил този мотокар. Така. Това са вдигнато ли е, свалено ли е? Така, вдигнато е, окей. Може ли спуктерия на него? Не. Ами така. О, аз съм господ, супер. Добре, сега това нещо трябва също да го свалим. Падна с мен и да си направим пътя. Сме готови. Сега единствено... Да видя. Какво прави? Опа! Чайте, че си прецакам мотокара. Така. Това чудо трябва да го кача тук. Ето така. Why? Аха, така е друго вече. Това чудо обаче много гадно завива. Не, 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 не. Леле, ние как го багясахме. Леле. Дано не ме изстреля на майната си. Добре, не ме изстреля. Сега. Лили има това. Много бързо, бе. А, мога да го взема. Еми. Бай, бай, свят. Бум. Добре, това беше лесно ниво. Защо има толкова лесни нива, след като минах през толкова трудни? Следва... кран някакъв. Това ми прилича на морга за коли. Защото там са такива. Дап. О, преди си спуснах статуйката. То нали има някакви статуйки. И аз ти си я взех. Така, я чайте първо да развивам. Тук. Може би и там горе била другата статуйка. Дето аз не се качих. Тук си нямам идея къде може да е. Ами... тук имаме хикс, може би тук трябва да оставим колата. Дайте да разгледаме. О, това е скокче за там. Трябва кача колата тук да скочи там. А това там какво трябва да бъде? Защото гледайте как е направено, точно като някоя рампа. О, това е преса, окей. Отново. Сега обаче трябва да я изчакам. Защото... чай да ще си кача колата през това време. Защото не знам този кран дали ще мога да го управлявам много добре. Така... оле боже. Штрак. Добре, ама само едно не знам защо колата ми се обърна на там. Тук ли ще мога да я обърна?
А, тя дори на едно место се върти, о. Това от тия новите поколения коли, дето са с сверичите гуми. Чайте са. Да цъкнем бутона и газ. Що това чудо? Газ, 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 давай дебел. Давай дебел. Вярвам в теб. Изнемощяваш. Оле-ле! Стой! Добре, влязох на време. Еми. Бай-бай, свят. Сланинка се пръсна навсякъде. Хух! Как ги запугах нивата направо. Оу. Оу. Моето любимо число и магическа шапка. Абе, то колко нива са? 18? 19? 20? Весено. 2 и 3 и 4. Окей, 24 нива. Спочваме 15-то. Така, да видим. О, имаме рецепта за смърт. Веднага ми се набина око. Трябва ни кокошка, заек, мишка, кокъл и книга. Значи тази книга отива там. Но не я последна ще я хвърля. Така. А, мишчица. Ела. Е. Ела, бе, мишко. Се страхувай. Уа! Поне си за шапката. А, сиренце. Ще излезеш и за... добра мишка. Да те гална. Чакай малко. Е, не мога да сложа. Така. Шля дурче. Бум, умря. Следва. Чай да ще бъда магиосник. Чай тази даже дори да не започва по реда масета. Кокошка и заек. Да, кокошка. Защо си сплеска, ама? А? Каква е тази кокошка? Ох, че е да спърнах в тигана още сега. Не в тигана, в това. Офсета. Това шо не може сега да се върне. Какво ми остава, бе? Хей! Стой, стой. Махни се тъпо радио. Значи сложихме... Трани заек... и кокъл. Добре, половината ги направихме. Че това тук ми светеше? Ау. Я. Аре де? Ма дори не мога... А, мога. Леле, какъв той е заек? Стой, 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 стой. Иба си късмета. Доста охранен заек. Ооо. Аз мога да си го хапна, бе. Задължително ли го слагам тук, в казнана? Бум. Какво тлъсто зайче си хванах аз. Сега. Трябва да намерим кокълчето. Аз намерих статуята обаче. Пчинк! Мале, какво е това не бебе? Защо е такова? Камъните падат. О, лопата! Греб, греб, гребни, гребни. Кво? Случайно да не копая гроб с тази лопата. То ми трябва трябва кока ли пък. А. Добре, да какво трябва копая? Бяла плоча. Сериозно, нига? Вау! О, не. О, не. Стига, бе. Греб. О, кокълче. Как да си взема кокълче са? А, кокълче. Къде го взех? А, от кръка му. Супер. Еми, магията е готова. Само да не умра.
скачи се, бе. Ох, той е толкова дебел, че не мога скачи. Мрази я тази игра. Бум. Помислих си, че нищо няма става. Така, време е и за финалната добавка. Алелуя! Бебе! Е? А, пинах! И умрях. Еми, пичове, аз смятам да минавам по 3 нива на клип, така че до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, мога да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и бъде, че гляхте. Бай-бай!